Това е най-новия ми апарат. FAO-1. Има си име. Малко да го настроя така да... На всяко деление е през 10 см. 50, чай малко да го завърта да стигне 60. Не може да ги стигне 60-то. Назад ще да. 10, 20, 30, 40, 50, 60. 60 поне ще го чува. Значи в момента апарата от тук се включва и се дава усилване. Усилвам го най-много, да може да се чува добре на записа. Леко ще намаля звуковия праг. И ще започнем от най-малката монета. Най-малката монета е 1 стотинка. 1 стотинка от 1974 година. Почваме 20 см, 30 см, 35 см, 40 см и стигам до 45. Има чуваемо слаба. На слушалки ще чуи сигнала. Забравих земята да видя. Земята е изчистена. Нямаме влияние на земя. Минаваме на монета сребърна, колкото 1 динар. 30 см, 35, 40, 47-8 см. Близо 50 см е чуваемост на монета. Минаваме на монета по-голяма. 5 стотинки, пак от 74 година. 40 см минаваме, 45, 50, 55 см чуваемост. Не знам дали се чува хубаво на това. Монета 10 лева 1930 година. Посребрена. Ето е. С коня отзади, с конника. 40 см, 50 см, 55, 60 см, 65, близо до 70 см отива чуваемостта. Минаваме на клещи. Малки клещи и резачки към 80 см. Близо 90 даже. Отверка. И тя към 80 см чува. Малък винт 6 см дължината, 6 см. На порядъка на 55-60 см чуваемост. Можем да изключим черния метал. Ето, няма го черния метал. Изобщо нямаме нищо. Ни прекъсване, ни накъсване. Нищо няма. Ето е отверката. Отверката същото. Ето го и винта. Същото. Чуваемост на монети. 5 стотинки. 55 см, 5 стотинки, 74 година. 10 лева 1930, 65-70 см.
монета от 1 стотинка 1974 година. 45 см. На 40 идеална чуваемост. На 45 вече пада. Тук към 50 отива максимум. Стара антична монета. Византия, ако не се лъжа. Към 50 см, 55 см. С размера на около 5 стотинки монета. Значи чуваемостта е еднаква, независимо от материалите. Тук имаме медна пластина с диаметър около 5 см. 50 стотинки се едно, наши. Значи минаваме пак 50 см, чиста мед. Обикновено машините нямат добра чуваемост на чистата мед, но тук го чува. Това е.